Здравейте всички приятели от Юннан, казвам се Виктор, съм туроператор от България. Сега ми е първия път за посещението в провинция Юннан и направи ми много добро впечатление, много ми харесва тук. Най-голямото ми впечатлението в програмата е вкусната храна и уникални хотели и интересни забележителности, разбира се, и уникални гледки. Честно казано, не мога да разбирам кой манджа е типическо юннански стил, но като цяло всичко ми харесва. От моята гледна точка, провинция Юннан има наистина много богати туристически ресурси. Има толкова много уникални туристически забележителности. Доколкото знам, Юннан не е толкова много известно в България. И като се спомени провинция Юннан, повечето хора веднага се сеща чай и различни билки, гъби. Да, разбира се, ние от миналото обслужвахме доста много делегации, групи туристи от Юннан. Повечето са бизнес делегации и ние проведохме събитие за промоция на юннански продукти и юннански предприятия. Да, разбира се, след опознителната разходка, този път в Юннан ние много искаме да добавим пакета специално за Юннан, разбира се, и комбиниране с другите дестинации в Китай. Според мен, сътрудничество и партньорство между България и Юннан в бъдещето може по два начина да го направим. Единия е да промотираме туризъм, да направим двупосочни екскурзия. И второто е да промотираме от ниво на правителство. Примерно българската делегация да посетят в Юннан, да промотират България и Юннан да организира делегация до България за същата работа. И в България, София, имаме китайски културен център. Може чрез тях да направим много полезни неща. Разбира се, в момента като даде 30 дни без визов срок, много се мотивира европейски туристи да дойдат в Китай. И в момента няма много директни полети от Европа до Китай, но надявам се, че до година или по-нататък ще се увеличават директни полети и пак ще се увеличават. Или да кажем, ще е много по-полезен за туризъм. Да, разбира се, след като се приберем в България, ще направим една презентация в Китайски културен център на всичките ни колеги, близки приятели, да им разказваме какво сме получили като опити в Юннан.